към частните домове, как да се научим да пестим ток и газ предвид високите цени. Един наръчник по оцеляване ще ни покажат сега колегите от Велико Търново. Мартин Георгиев е там с един специален събеседник. Добро утро и на двамата. Добро утро, Петко Ганчев е човека, който ползваме винаги да ни показва малките трикове, с които пестим повече електроенергия. Правили сме го веднъж в летните месеци. За жалост си говорим за пестене вече, поради високата цена. С какво да започнем? Примерно, един хладилник, как да му поддържаме ниска температура в камерата, защото той е изключително важен. Значи, в момента обдухваме го с вентилатор 5 вата. При това положение понижаваме температурата към компресора. Минус 27 градуса е в момента. Консумацията му е някъде около 58 вата в момента с вентилатора. Половин час работи, половин час не работи. Тоест около 30 вата. Тоест около 20 кВт на месеца за 4 лева този хладилник. Ако го няма това нещо, ще платят два пъти повече киловати и температурата в камерата ще бъде минус 12 градуса. Тоест, за да не изгори компресора, да не превишаваме 65 градусна температура. Чакайте сега, как обдухваме? По-скоро и колегата ще покаже на другия хладилник. Тук, да, един за ремонт, който е от село съм докарал, да речем, просто само съм сложил един вентилатор. Вентилатора обдухва отзаде, това е, което е тая серпентина. При това положение понижаваме температурата. И като понижим температурата, на практика помагаме на компресора. Компресора работи с по-ниска температура, при това положение и понижаваме още повече температурата. Имаме в камерата. Повече лед в камерата, но плащаме по-малко ток. Защото той работи по-малко време, защото той е настроен за дадена температура при това положение. Но това са... С климатиците, да кажем, много хора сега се хвърлят на климатици, да купуват и да... Правилно, значи... Ева, за това нещо, нека да ги използват тези, които могат да си монтират термопомпи, тези, които могат да си монтират климатици. Как да му повишим коефициента на полезно действие, а в същото време да спестим ток от климатик, примерно? Значи, сучката е следната, там се прилага, правиме го като термопомпа с по-малко пари, защото термопомпите са скъпи, почват от 10-15 хиляди лева нагоре. Значи, вади се външното тяло по-напред, слага се радиатор от кола и това нещо се пълни с вода. Речем, както съм аз на село от реката, радиатора са пълни отдолу. Има ли значение на слънце, ако е монтиран климатика или на сянка? Значи, има голямо значение. През зимата трябва да бъде евентуално на слънце, пък през лятото трябва да бъде на сянка. Тоест два климатика в един дом? Да речем, зависи кой колко пари има. Хората нямат пари за храна, камо ли да си позволят по 2-3 климатика, колкото има толкова. Но това е, нали, ти като, т.е. климатика, когато го продават, те го продават за 7 градуса, но дават коефициент примерно 5. Но на минус 15 коефициента му пада на 2. Нали, много хора не го знаят това нещо. Може да се разбере подухането на самия климатик през зимата. И при това положение, когато вкараш външна вода, която ти е 10 градуса, ти поддържаш климатика винаги с максимален коефициент. Тоест, харчиш 1 кВт, отделяш, да речем, 5 кВт. Нали? Звучи малко сложно, но нека да обобщим така. Обдухвайте серпентината на хладилника с едно вентилаторче, което е за компютър. Климатиката слагайте го на слънце, когато е за зимата. Може да се слага седник. И седник да му сложим, когато е за лятото, за да има повишен коефициент на полезно действие. Да не местим климатика един път за зимата, един път за лято, през лято един седник. Да, това е в общи линии. Петко Ганчев, наживо с съвети да пестим енергия. Така, ще си говорим друг път за енергийната ситуация в страната. Сега нещо мога ли да кажа.